Продължаваме с аплодисменти за Милена Тачева. Тя е от София. Тя пробяга 12 км в подножието на Троянския Балкан, въпреки че е трудно подвижна след тежък инсулт. Заедно с сина си, Милена беше една от близо 500-те състезатели в планинския маратон Троян Рън по стъпките на Васил Левски. Милена взе разстоянието в най-кратката дистанция за 2 часа и 44 минути. Това е показал хронометъра. Имаме връзка сега с Милена Тачева, така че добро утро, Милена! Поздравления! Добро утро! Здравейте! Да. Смятам, че имате всички основания да се гордеете с постижението си. Кажете ни в началото защо го направихте, въпреки че със сигурност е било изпитание за вашето тяло. Предполагам, че идеята е била много повече от това просто да пробягате едно разстояние. Ами, като в началото просто бавно стъпвах и бавно, ама все пак победих. Все пак победихте, безспорно. Кажете какво се случи с вас, преди колко време получихте този инсулт, колко време се възстановявахте, колко време ви трябваше, за да стигнете до момента, в който да пробягате това разстояние по време на маратона. И какво ви струваше това, разбира се? Лежах тежко болна и две години. И след това опитах да ходя по планината и започнах да ходя. Мъжът ми много ме подкрепаше. Тоест, вие самата сте вложили много усилия в раздвижването си и в възможността ви да ходите, че и да тичате дори. Да. Да. А преди колко време казахте, че се случи този инцидент с вас? 9 години. Преди 9 години. Да. Това първия ви такъв маратон ли е? Или вие по принцип сте си спортен човек и преди инцидента с вас сте така участвали в такива събития? Ами, не като събития, ама ходех постоянно. Постоянно ходех и в събота и неделя. Постоянно ходех Рила, Пирин, Родопите, навсякъде. А как решихте специално в Троян Рън да участвате? Някой ви каза за това спортно събитие? Някой ви окуражи? Или как се случи? Не. Ами, прочетох маратон и реших да се участвам. Накрая сигурно бяхте много изморена и все пак какво си казахте съвсем на финала, когато стана ясно, че да, можете и да, а успяла сте да го направите? Да, мога. Мога да го направя. Това си казахте? Въпреки... Да. Сега имате ли планове за следващо такова предизвикателство пред собственото си тяло и собствената си физика? Еми, в Букурещ 10 км. Ще се включите и там? Да. Лекарите, вашите лекари, какво ви казват? Браво, Милена, само така продължавай или все пак малко се притесняват да не би физическото натоварване да ви дойде малко в повече? Ми, не. Няма проблем физическото ми състояние. Не се притесняват от това? Да. Знам, че сте била по време на маратона в компанията на вашия син. Той с каква функция беше да дава кураж и да ви мотивира или просто за компания? Просто за компания. За компания. Да. На финала кажете ни две думи за вас. Каква е вашата професия, с какво се занимавате извън ходенето в планината и участието в маратони? Да. Преподавам в университета, биологическия факултет,
главен асистент. Какво преподавате? Физиология на растенията. Интересна специалност. Добре, Милена Тачева, да. Благодаря ви от сърце. Пожелавам ви да сте здрава и освен това ви пожелавам успех в Румъния. Тези 10 км съм сигурна, че ще се поздравите и на техния финал с успехи с Аз мога. Благодаря ви. Здравей, България продължава.